Да, ти бягай малко назад. Бягай да покажеш как можеш да бягаш. Остави ми крака. А, рекламите ли сега? Мале, чакай сега да тъби тук гледаш реклама. Рекламите ли, тати? Виж малко. Тати! Ралица! Айде ела да си играем! Ела да си играем, докато има реклами! Айде, за първи път! За първи път! Ти дума, тати! Те не са почнали още с чинските реклами. Сега почна, че видиш, че какво става. А, тати! Вижте, на сега на карайте да дойде. Тати, ела! Ралица! Ела да си играем! Ралица! Ралица! Айде, тати! Няма, врач. Реклами. Ралица! Ралица! Йо, тати да си играем, айде! А, разбираш. Та порция реклами не са интересни, нали, тати? А, пак там отиваш. Айде бе, Ралица! А, виж едно като тебе едно диваненце такова. Виж, тати. Остави ми краката сега. Займай го малко да си играе, да така да го снимам. Мамо, чичко си ми йо, кара камьон, и на завоя казва Биби, Биби. Айде, мамо. Айде бързо да си покажем. Браво! Браво на Ралица! Браво! Айде! Браво! Браво на Ралица! Ела тука, тати! Ела тука! Айде бързо, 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 бързо! Бързо да те снимам, ела! Айде снимки, снимки, снимки! Снимки бързо, бързо снимки! Мамо, удари тук! Мали, удари го, мамо! Удари бързо тук! Почини се малко, айде почини малко! Няма почивка! Леко, леко главата, опа! Ооо, май, май! Браво! Да сложа да маза, май да ударя. Браво! Браво, голяма си прав. Айде, взимай грезинката, мамо. Нищо ти няма, колко ще има да забъскаш още. А, така, взимай, мамо, грезинката. Ух, мама, ръзичка. Заболя ли та кратунката? Я да видим, тука ли се удари, тати? Тука ли се удари? Ей, ей! Тати, от 2 км се виждат зъбите. От 2 км е там от вратата, като се видиш, още ти виждам зъбите. Виж, мамо, снимай бързо. Градската. Леле, айде га, мамо. Какво има това сега? Сърце се тяше повече. Мале. Да, бях прибрал в хладилника. Видях!
си, какво да си, нека да те видят на какво чак. Лицо. Тък му ти видят прическата. Виж как съм се вързала, не съм подходящо. Как се вързала. Не го плани малко. Не ще го видите. Да. Ралице! Игра. Тура по-му го няма и по-му.